чоте! Е, хора, ще си не знам, брате! Буквално да не съм звал. Шта ти е, брате, шта те мучи? А брате, трябва да идем на сахарно, нема шанса да плаче. Па ти ово пилула за плакане. Ти си ми ствари баш добър друг. Ай, видимо се после. Чакай, ли съм я то нему дал пилулу за дверковане? Ма йок, нема шанса.